Вие какво мислите? Този филм и други такива филми сигурно има много, всякакви факти. Ето, нали така започна? Има откачалки, които вярват, че има извънземни. Така нататък. Всякакви откачалки има. Вие лично какво мислите? Има извънземни. Аз вярвам, че има. Аз не съм сигурен, че на Земята има, обаче може да се... Да, на Земята може да няма. Господин, аз съм гледал филм, където правят аутопсия на неизвънземни, не знам колко е истин за там разбития кораб в Руза, това ще беше гляда. Ей, кое се бие там? Да, и аз казвам, че не може да не смеете в тази сега. Аз не да сме единствени. Пак, това е, както се казва, да се гледа. Но слънчевата система може да сме единствени. Да, това, че... Всяко, че е космос, това е, че просто не може. Ние сме една е така прашинка. Да, и то нашата... Нашата слънчева система е така прашинка. Е, значително. Просто няма какво няма. Окей. Може да и си толкова различни, че могат да долетат най-рано, пак ще бъдеш. И как? Еми, може да си толкова различни. Може би да не тази. Извънземни, а разумни ли са тия същества? Трябва да се Ако че извънземните яли хора, че... Значи, не може да кажем толкова. Нали пак повиския личанал, относно за теорията, че нали, извънземни са посещавали в най-древната история. Мисъл, ако речем пирамидите в Египет, някои неща са ни дадени от извънземна цивилизация, която е помагала нашето развитие. Да, даже има много такива снимки, как те са описвали. Рисували са ги. Също така правят аналогия с всички там и религии, и там всякакви вярвания в своите естествени същества, в богове, че всъщност това се базира на че може да се дошли извън земи и... Да. Той в презентацията се казваш, че имало скамни институти там извън земи. Те хора, едва ли тогава имало правителство, което да им забравя? Още тогава са били намерени една скална... Да, не са тълкували нещата. Хората по това време не са погледи тълкували се много добре и малко преувеличават някога с митовете и така, но това е начин от техния, начин да изразят това, което мислят. Това е вярно, че може ли се виждали, например, вместо летящия в момента или нещо просто... Обаче не е нещо падащо на земята и горящо пред атмосферата на Лизгара там. Ама... Пък и като стоя, ако нямаше нищо такова, за просто време и рани към деца, който е. Дали си направи за това следващия грам, че... Ако нямаше извънземни мисъл, защо толкова ще крие това, че изобретяват нови самолети?
А, за кого? Не, това е това за бъде, че там база само за самолет. Там за военна база, която се завъртя нови самолети и нали си ги тества и ги пази в тайна случай на война. Те имат извънземни там. Изследват се извънземните. Не се знае кой има, нали е черната повече. Абе вчера гледах, как се каже? А, че не гледайте Дилан Паус, казва се преградите на извънземните. Има извънземното, кой е избягал от зоната при сега. Е, ти се срещат там с двама идиоти, те го разкарват, те има сказа си. То господин, който е чел, в сайта на ФБР, преди един месец излезна, те официално повестиха, че случая Розвел е истински. Има го на документ с чертежи, те официално го повестиха. Какъв е този случай? Това някакъв документ, кой е издал способ. Катастрофирала НЛО, има си останки, те си ги побрали заедно с трупове на НЛО. Те официално го повестиха, който го е чел. Сайта на ФБР излезна. Да, Жорж, само да си влезем да се видим. Някой, ако иска някакъв въпрос, така интересен да постави. Можем ли с такива разумни същества от космоса да установим контакти и отношения? В смисъл, ще се разберем ли? И те, как мислите, враждебни ли са към нас или... Не, ако те не са враждебни, ще може да осъществим контакт. Не, зависи. Правителството те отдавна работят с хората, да, обаче да, не с цивилност. Може ли, нали, още от, както казах, нали, ако извънземни са помагали на човечеството, от неговото развитие на технологиите, нали, да съставя някакъв план заедно с правителството на САЩ, нали, за които хората не знаят. Да. Някакъв план за... Знам, не точно това ще че малко така... Лудно, примерно да... Завладяване на света или да се почне някаква идея... Да, ще съществува телекрита. Някаква идеология да се... Да. Може би цялото това е един експеримент, който е разделите са. Заедно с правителството, заедно се изпълняват върху човечеството. Да. А даже преди да се появи правителството на САЩ, преди новото време, може да се съюзили с някои шапо други. Господин, това да ви дам някакъв. Аз трябва да си и казвам, че си да си един час. Аз да ви очаквам, да ви очаквам. Казвай, казвай. Никога казвай също. Казвай, казвай. Ами, зависи извънземните, колко те са развили, защото има извънземните, може да са развили по-вълно. А те няма дойдат тук, скоро ще дойдат. Ние ще отидем при тях. Шашовото, има и такъв вариант. Си нещо по-време ти. Те са мастива, ще тук е долу. Не ли сте на планета, ма? Тя е едната, че не са принцла. Добре, също сега. Дали сте ли филмите извънземните? Няма как някой да си ги е че са такива малко човеки с огромни глави. Някой да беше точно ги е притъл, да се. Всякакви такива хипотези и предположения, но може би, ако наистина има да казвате факти, които се крият, може би има вече някакви отношения на правителства в света с извънземните и да може би вече
така наречените извънземни ни ръководят, така или иначе, чрез правителството. Да, това е така. Възможно. Това е абсолютно действително. Това е още хитър план за... Ли, това е един факт малко... Интеграция. Конспирация, да. А, няма, това е... Много интересно е защо... Защо точно НЛО-т и всякакви... Филмите извънземни и от History Channel забелязвате, че само до САЩ се случва. Защо, примерно, извън НЛО са правят от американците? Американците имат въображение. Да, те имат. И там е Холивуд, и в Холивуд са правят всички тяки филми. Знаците не правят филми, защото няма Холивуд. Също се правят филми в СНО. Да, просто. И всякакви там забелязвания на извънземни... Всичко се случва. Има Холивуд. Се водят само на едно от най-силните държави. Аз съм гледал до сега извънземен филм от руснаците или от китайците или от японците. Всичко в Америка. Ще знае интересно със едното, като ти говори китайски. Да. Да, ма, знаеш ми интересно, не е да говори на някакви зей дед, го разбирам. Сами пак това, три цици, яко. А може би, вижте, тъй като се мени човечеството, предишни времена, вместо да говорят и да мислят за извънземни, са говорили за богове. Не? По други начини, други представи са имали за нещата. Ние днес, понеже много-много не вярваме в богове, ето сме си измислили една теория за извънземни и тя един вид замества уния предишни теории. Мисълта ми е, че това, което НЛО би представлявало, то е всъщност същото, което би изпълнявал Бог. Има една друга теория, която се говореше в Кристи Личана, от тези извънземни, нали, приличат на в миналото, дето са били, са подпомагали да се разбираме от човешката цивилизация, са приличали като астронавт. Има теория, дали, че това не, може да са просто хора от бъдещето, които с... Ага, остави се, разбираме на ново. Това една пирамида беше открита една плоча и вътре бяха изсякани хеликоптер, подводница и веднага след това след една-две седмици тая пирамида са запечатали и тая плоча са иззели. Обаче преди това е била снимана и изтече в интернет. Ако ще бяха ни тия ресурси, които са видят само космоса, огромни площи, например в пътища. Там имаше ресурси като космонавт. Имаше ресурси, които са видят от полета. Ама това преди го няма, смисъл, това от много години. Там тия... С житните площи, където е там. Да, не, има много вкусове, че са направи. Тревата и някакви къде ще се направи, обаче е много. Това е коментирано по днешното жатко, че хората на улица не е тези. Да, те даже дори отивиха на брек и няма е въобще че. А господине, ви мислите си някой, че например нашия целият космос Вселен, там цялото огромно пространство може да е като нашето една капка вода, една прашинка, е някой да не гледа така далеч си го спокъм. Ние са супер малките, където... Да, това съм го гледал. Да, може пък да сме супер огромни и в една капка вода в нея, да молекула в нея, да атом там, да има някакъв супер огромна свят. Може. Да, да, да. Интересни си тя. Мисли, че сме изморени всичко. Да, да. Чакай,